5 факта за почистването, които не знаете. Номер 1. Смесването на почистващи препарати може да е изключително опасно. Ето някои комбинации, които никога да не правите. Избелващо средство и амоняк. Избелващо средство и алкохол. Номер 2. Екопочистващите продукти набират скорост. Нашите статистики показват, че все повече хора предпочитат да използват екологично съобразени почистващи препарати. Номер 3. Съдомиялната машина не е само за съдове. Ставаме все по-изобретателни. Знаете ли, че много хора използват съдомиялната си машина за почистване на играчки, гъби, четки или гребени? Склонни ли сте и вие да опитате? Номер 4. Купчета лед – идеалният начин да наточите мелницата за отпадъци. Мелниците за отпадъци в кухненската мивка не са много популярни у нас, но в случай, че разполагате с такава, може лесно да наточите ножовете, като хвърлите няколко купчета лед в нея. Номер 5. Домашният прах се състои от